Как сте днес? Днес е петък. Днес е последния ден на децата на градинка. Пратих ги, занесохме картичките. Учителките много се зарадваха, много им харесаха. Много мило им стана така с снимчите на децата, си ги имат за спомен. И аз съм седнала тук. Обработвам и ям едно кефирче. Едно кефирче и ходих между тая сутрин на това. Да си взема резултатите от изследванията, дето им правиха. Казаха ми, че всичко ми е наред. Само малко желязото ми е ниско. И че трябва да пия желязо. Но чуя сега дали не пробвам първо с някаква храна да си го така повдигна малко, защото преди време, спомням си, като пиех желязо и аз пиех по време на бременно желязо, обаче от желязото се получава запек. Сега, самата истина е, мисля, че те запича яко и аз не искам. Не искам просто. То не стига, че все ме боли корема и така нататък. И винаги ми подутам и то оставя да не мога да ти от туалетната. Ари, ади. Що ям спанак от други ден, почвам всеки ден на спанак. Да, и че вчера четох доста от книгата. И сега четох малко там пред лекарката и мога да кажа, че неща да чета повече, искам вече да я оставям. Не знам, някой беше написал някъде, че Овеца на хвърчева била по-тежка книга от тази. Не знам, аз по-тежка книга от тази не съм чела. Аз не спрях да рева и то е... Не само, че е тъжно, то е просто едно хем гняв, хем безсилие. Изпитваш безсилието, което са изпитвали и... Лай-лай, Мариам. Право... Не. Ужас. Нищо хубаво не им се случи през живота. Поне на едната. Оставям и края да прочета, да видя и на лайва какво ще се случи. И... Не, много, много, много тежка книга. Много тежка. Много рева и много ми е така... То... Това е самата реалност. И все още, в днешно време в Афганистан жените им продължава да се случва това, което се случва в книгата. Много тежко. Мисля, че вече гледам с други очи на... Афганистанците и на бежанците. Не знам. Може би ние българите сме малко едни такива... Как да кажа? Расисти ли сме, не знам какви сме. Защото много не си даваме сметка през какво преминават хората. През какво са преминали хората, наистина. И да, ще обработя видеото. Днес трябва да взема децата в един. Той всъщност Гошко е на лекар. Не е на работа, така че може да си дойде след малко. Трябва да взема децата в един. Защото след това в 3 часа е имало парти на градината, като за последен ден. И има ли там да гласят разни гофрети, сладоледи и такива неща, да си нагласят всичко. А то днеска като за лош късмет и така, днес е ужасно време. Тук няколко дена беше жега, топло слънце, децата навън играят, боси голи. А сега, когато имат парти на градината, когато по принцип организират неща навънка, в пясъка и така, днес изведнъж вече е гадно времето. По закона на гадостите. И, между другото, кажете ми, гледахте ли ми рилчето, новото ми рилче? Ето е това. Какво чуват нашите деца? Кажете ми дали го гледахте, оставете ми в коментарите. Ще направим, след направя втора част. Какво мислят нашите деца? Какво чуват нашите деца? Ами, мамо, и ти имаш рокля, виж кое е хубава. Това е като туника, ела насам да покажем, ела. Виж каква си хубава. Да гледам това. Да. Така си добре, мамо. Децата си дойдоха, както ви споменах по-рано. И ще ходим след малко на парти на китата.
И аз си прибери бързо тумбака. Бързо тумбака навътре. Много си сладка, мамо. Сладка си. Какво да набиваш, Роклят? Ей. Чакай да видя тук едно пъпче. Явари, пишкай, че с малко тръгваме. Ай. Стига. Барби, пишкай. Аз так ме ох, ни бисквити. Ни бисквити и... Един когито. Сгънах дрехи, пуснах пералня. Гугуане! Ще ходим ли на кита на парти? Ще има вафел, айс. И сокце. И сокчета ще има. И ще има игри. Ще взема камерата. Ще опитам. Не знам дали ще мога да снимам нещо, то там не дават много, защото има много деца и те децата... Те, родителите не дават да им се снимат и децата. Нормално е. Нормално, тъй че ако някъде в някой момент са самички или са там по-настрана, ще ги снимам така. Но нищо не обещавам. Мама, какво пита се? Какво? Какво съм? Ще опитам да ви снимам. Ще се пробвам. Ще си бъркам носа. Айде. Си бъркам носа. Чорапките и там горе са на сушилнята. Я да ги вземем. Има да чорапи. Виж, тук имаш чорапи. Там имаш чорапи. Насякъде чорапи. И там чорапи. Айде. И там има чорапи. И там има чорапи. Кой ги дай кръче? Тука, дай тука, на мен. Така. Чето обуя, Дина, ли можеш сама? Не. Или вече не си голяма? Вече си малка пак. Да, малка съм. Малка ти? Да. Седай там. И аз съм голям. Е, надминал си опашката. Наминал си опаската. Лели. Купувам си чорапите. О, ба, ба, ба. Обичам си чорапите. Ба, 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 ба. Обичам си чорапите. Не така, бе. Ба, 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 ба. Не. Обичам си чорапите. Ба, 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 ба. Ни пипай. Ехо, трябва да правим бинго. Бинго с различни неща. Трябва децата да търсят листа, камъчета, да скачат, да намерят пръчки и трябва да направят кула от камъчета, три камъчета. Единствено, който се опитва тук да го направи, Гошко. Аз ще го направя, но тези камъни са много... Много са хлъзгави. Ето. Готови ли сме ние? Виж, тати ти направи кулата. Май бомбона дича да че за него. Не, с 4 ще сложим. Да? И 4 ще сложим. Типак. Да, ние лови камъчета във вода. Добре, готово стана един път. Добре, айде, ще го зачерпнем като готов. Дава лако, това съм пияна. Ние се прибрахме от градинката. Добре ли мина, мамо? Да! Хубаво ли беше? Яде сладолет. Да! Яде гофрети. Да! Аз так му почнах да готвя един боб. И... Мама... Гогито е толкова изморен, толкова изморен. Едно винце съм си сипала. На здраве! И така. Тук чакам боба сега да ми заври. И мама, после... Има крем суп от вчера останала. Мама, вземи бисквитка. Мамо, стига сладки. Искате ли да ви стопля по една крем супа?
Гог, жедеш ли крем супа? Ние ти? Крем супа или боб? Какво ще папаш? Аз искам крем супа. Крем супа. И ти коги? Боб? То боба не е готов още. Я върка жената ти, че има една пералня. Да пусне на сушилня, ако иска. Сушилна? Да пусне и тати? Да. Така. И към ето там, мама. Какво искаш, Гоги, от там? Какво искаш от този хладилник? Но няма нищо, мам. Има крем супа. Хайде, маймунки, яжте банани. Като не щете банана, друго. Банана. Айде на масата обаче с бананчетата. Адам не мамуни. Болека. Хайде, натам. Няма нищо. Няма нищо, отивай на масата. Дай мама да види. Дай мама да цунка. Готово. Мина. Отворих един чипс, докато децата не гледат. Я да видим, ще фокусира ли. Ето такъв на Лейс. До сега не бях опитвала и е с... Пише Sweet Chili. Обаче е леко пикантен. И много е вкусен, между другото. Не е нито много лютив, нито е някакъв сладникав такъв. Аз много мразя сладникави, да ми, като ги правят. Много е хубав. Много добре мина, той. На партия на градината. Добре мина. Имаше занимания. Голки, какво бе? Не щеш банан сега, добре. Само се отварят банани. Какво искаш? Няма. Ще папкаш манджичка след малко. Опитай. Тайничко ги отворих. Леко пикантно, се пише sweet chili, ама има нещо пикантно. Не е sweet. Не ми харесват. Много слаби. Ей, искаш да дам по-люто, имам тук скрити люти. Ама аз искам за едно видео да го таковаме. Мам! Ай, няма ги показвам. Такис. Най-лютите. Има още по-люти. Май. Хайде, яш. Крем супа. Виж, мама, колко много ти е изсипала. И за мене, де. Ако не и за де. Хайде, лапай. Не да ближиш. Ам. Голяма уста. Айди, папка. Голям тете. Голям. Голям ли си? Ето и я. Дай мама да ти дава. На колко си години ти, Гоги? На колко си години? Аз съм на 5. Аз съм на 5. Ти си на 5, да. А Гоги? На моите купе. Кой е на моите група? Ние ходим на моите група, ти ходиш на Берен група. Да. Да. А не ходим на тинката?
Ти ходиш на градинка? Кога ходиш на градинка? Сега вече няма градинка. Сега вече има почивка. Урлоп. Урлоп? Мхм. Да. Я! Ам ние? Яде ли? Яш, яш. Я маму заси. Добре.